ще ли си снимаш? Още една зала. Добре. Шефе, сега слушай какво ще кажеш. Да. Обещавам, Че че ще отиде минимум такава награда, ще получи в Лас Вегас. ще се направя. В този хотел преди 3 години аз се спомням, не знам дали и вие, имаше един човечец тук на Бог като гост, Смян Митев. Който е бил тук, знае, че този човек излезе и разказа за една награда, която е получил. И беше първият, който е получил и за тогава единствен в България. Въобще не се спомням това какво казах. Обаче се спомням как се почувствах аз. И моето усещане беше, не може това да има нещо, дето аз го нямам.